Здравейте, здравейте, приятели на Атоми! Отново сме заедно с следващия въпрос и следващият отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. Днес е 17 февруари и за днес въпросът е следният. Може ли да се приема хемохим и сок нони едновременно? Така, това е въпросът и отговорът е следният. Със сигурност да. Да, може. Има хора, които смятат, че не са съвместими, но не само, че са съвместими, а се допълват взаимно и то перфектно се допълват. Защо? Говорим за тези два продукта. Първо, хемохим и нони. Трябва да знаете, че хемохим като цяло е активатор на клетките. Той има две основни функции и тези са: активира клетките майки да произвеждат нова кръв. Хематопоеза се казва този процес. Това е едната функция на хемохим и другата е, че това е най-добрият имуномодулатор, което означава, че активира клетките за имунната система като цяло да функционират по-добре. Това са основните две функции на хемохим и за това помага за страшно много болести, като цяло за всичко. Така, нони. Нони е храната за клетките, преди всичко. Докторът и този, който поддържа клетките. Има клетки, които са слаби, болни. Когато вземате нони, проксеронина, който съдържа нони, между другото, това е плода, който има най-високо съдържание на проксеронин в света. На второ място е ананасът, който има 40 пъти по-малко съдържание на проксеронин от нони. Така че нони е световният шампион по проксеронин. Тази субстанция, проксеронина, позволява на тялото да произвежда серонин. И именно серонина е храната, доктора на всяка една клетка, която има нужда от него, от серонин. Затова доктор Соломон, миналия век, когато е направил изследването с 10 000 пациента, това е траяло 3 години, това изследване, 10 000 пациента с различни видове болести са участвали. Средно резултатът е 78% от хората са се излекували от болести, които са имали. Говорим за рак, говорим за диабет, за много други болести. Има една таблица в неговата книга с резултатите от това 3-годишно изследване, в което са участвали 50 лекари в Съединените щати. И това говорим миналия век с съвсем друг тип нони. Не нони на атоми. Това е много по-ефикасно и искам да знаете, че това е единственото нони в света, което е ферментирало. Няма друга компания, която прави. Има много компании, които продават нони на световния пазар, но нито една няма този процес на приготовление на сок нони, който е ферментирал. 80 дена е процеса на ферментация. 1440 часа на 2 етапа и това просто е невероятно ефикасен продукт за здраве. И комбинацията между двата продукта, пак казвам, е перфектна. И не го казвам аз, казва го създателът на нони, доктор Нони, както го наричат, иначе се казва доктор Ла. Той е председател на екипа за създаване на нони атоми. Преди 3 дена, в четвъртък,
имаше презентация негова за всички лидери в Европа и точно този въпрос му зададоха. Може ли да се взема Хемохим и Нони заедно? И той каза твърдо да. Така че не дейте да имате съмнение по това как трябва да се приема. Хемохим, 2 пакетчета на ден, едно сутрин на гладно. Аз примерно сега вземам първото пакетче, аз вземам точно по тази схема. Всеки ден, сутрин, по това време, преди да съм закусвал, вземам първото пакетче, второто го вземам в 2 или 3 часа след обед. Долу-горе. Нони, когато го вземах, защото в момента го нямам, сега чакам с нетърпение, към края на този месец вече ще получим поръчките, които имаме. Между другото, има Нони вече на платформата Atomy, който иска може да поръчва. Въпросът, че е предварителна заявка за 3 кутии и към края на месеца ще почнат да ги изпращат. Затова е предварителна поръчка. Когато аз вземах долу-горе пролетта на миналата година, една кутия Нони от тези, сутрин Хемохим, след обед към 2-3 часа второ пакет Хемохим и Нони го вземах малко преди лягане. Доктора всъщност имаше въпрос и точно такъв въпрос към доктор Нони в четвъртък. Той каза, че най-добре е да се взема 1 час преди храна или 2 часа след храна. Без значение дали е 1 час преди закуска, 2 часа след закуска. 1 час преди обяд или 2 часа след обяд. Важното е да не бъде с храната, да бъде, според мен е по-добре 1 час преди храната. Нали? Това е моята препоръка по този начин да се вземат. 2 пакетчета Хемохим на ден, 1 пакетче Нони. Това е перфектната комбинация. Така, мога да ви пожелая хубава и успешна нова седмица. И ако имате други въпроси, не се колебайте да ги задавайте. Чао, приятели, хубав ден!